Здравейте! Ами много се радвам, че сте тук. Аз съм подправил други стихотворения на тези, които Саша анонсира. Три на брой. Черни папагалчета. Папагалчетата бяха всъщност три. Бяло, зелено и червено. През 1979-та. С братовчедни много ни домачня за тях. Отворихме кафе за им да са свободни. Те полетяха, каква радост, направиха кръгче около полилея и после излетяха през прозореца на кухнята, вън на двора, където увиваха котки. Цяла нощ се взирах да ги видя, но виждах само черно. От тогава всички папагалчета са черни, но аз вярвам, че са още живи, иначе не мога да живея. Глинда, посвещавам го на Яна, която е тук. На 8 декември 1688 година всички се събират на площада в Чипровци. Омарха Ям ме прегръща братски и ми подава чаша мелнишко. Шекспир ми се усмихва от тълпата, по-английски казва: най-после видях моята Илирия. Шехерезада бърше в устата на Фреди Меркюри. Конфуций ми шепне, че Сидхарта вече ни чака на беседката в Срачидол. Там е още от деня на будителите. Райското кътче е затъгала. В ръката ми дреме черно куче. Един дядо дума на дъщеря ми. Тук при нас е Голст Сити. Град на призраците. Не е вярно. В утрината мъгла студа цъфти самотна розова роза. Излъчва аромат. Пайжената блести от заспалото балканско зимно слънце и от нея ме гледа паякът с най-добрите очи. Носи се нечувана мелодия на флейта. Тук искам да умра, казвам на приятелите си. Източа кръглия връх над казана за ракия. Там още мирише на джибри. Стискам дъщеря ми за ръката, да я стопля. А розата още е розова, по нея лази пухкава пчела. Бяло кота се стрелва край реката, небрето проблясва ярко звездичка. Това не е падаща, а излитаща. Смее се Оскар, Уайлд и намига на Хаями на Пушкин. Призраците изчезват сутрото в мъглата, но розата и приятелите остават тук завинаги. Не мога да ги направя на хербарии, защото розата е истинска. Бонжур тристес, любовно. Слушам кухия рапан, ехо от морето, на кръвта в сърцето ми. Всички ги е страх от бронхопневмония, освен черната котка върху гаража на съседите. Под прозореца ни някой реже с флекс. Главата ми, ума ми, в любовна вълна, в пандемия от спомени. Без клисък, без климатик, душите се душат с маски и душат за кашлица. Неочаквана ваканция под карантина без море. Вирусите имат имена, а аз не. Кой съм? Нямам име. Само температура. Само ехо. Аз съм звук на кухия рапан на сърцето ни. Пир на пират, само с една ръка. По всички балкони ръкопляскам. Благодаря.